Невижданата от местните хора градушка, която се изсипа на 16 май в района на Нова Загора, е нанесла щети по различни земеделски култури. Засегнати са около 15 000 декара обработваеми площи. Около Нова Загора на пръв поглед е най-тежко положението. Това е поле с царевица. Виждам, че има доста прекършени растения сега. Мисля, че някои от тях ще се възстановят, защото все още са в ранна фаза и растенията имат такава способност, но след няколко дни ще стане ясно точно, нали, каква е ситуацията. Една от най-тежко пострадалите села е Съдийско поле. Там хората се оплакват, че продукцията им е напълно унищожена. Не е и застрахована. Пострадахте ли много от градушката? От той повече не съм виждал до сега, ама предполагам, че не е над 50%. Имаме надежда, че ще има жътва. Това е по-важното. Защото има варианти да няма и жътва. Ще има жътва, пък колко ще е и ако няма повторение на това, което се случи, нещата ще бъдат. Мисля, че ще бъдат, да не са нормални, ама ще покриме разходите. Поне така мисля, че ще покриме разходите, ако трябва да сме реалисти. При дръвчетата има ли щети? Имаше, при всичкото имаше щети. И при дръвчетата има, и при лозите, навсякъде имаше щети. 40-50%. Надяваме се след тези спръскания да спрем поне той, което е ударен, да го спрем, да не продължи да гни. Ще имаме някаква надежда. Застраховани ли са земите? Не, не са застраховани и не мисля да ги застраховам. Макар че пострадахме, не мисля да ги застраховам. Каква е причината? Причината, предполагам, че при всички колеги е най-съща. Нямаме надежда в тази институция, нямаме надежда. Зеленчуците са унищожени на 100%. Включително и овощните дървета. Трагедия, но също природата не сме в състояние да се борим. Регионална дирекция борба с градушките в Сливен разполага с 21 площадки за изстрелване на противоградни ракети. Директорът увери, че е използван пълният капацитет за справяне с стихията от четвъртък вечерта. Вчерашния процес беше изключително мощен процес. Когато ние регистрирахме тези, ние ги наричаме облачни клетки, а то е един голям облачен масив, който беше с общо взето с размери дължина около 30 км, ширина около 10 и височина на най-високата отражаемост там, където вече има ледообразуващи ядра и лед, което е в височина стигаше до 13 км. 13 км при нулева изотерма, т.е. при температура 0 градуса, която е някъде около третия километър, следващите 10 км е място, където всяка водна капка се превръща в град. При такава мощна клетка, която изглеждаше като стена, ние сме обработвали в обикновени случаи, когато говорим за местни локални процеси, обработваме клетката обикновено от една или две площадки. Сега се налагаше на всяка клетка да се дават по два контура, което значи с по две ракети от четири работни площадки на разстояние. Нашите радиуси са горе-долу около 2 км, някъде около 10 км едновременна стрелба сме правили в тези големи, в този голям облачен масив. Въпреки това, той се задържа много дълго време. Ефективността на нашата работа предполага няколко стрелби, след което облака се извалява. Но този беше толкова мощен и вертикалните потоци непрекъснато повдигаха отново и отново тези ядра, така че те многократно се обледяват. Целта на нашата защита е, когато засеем облака с ледообразуващи агенти, броя на тези частици да се увеличи. Така че, когато слиза в по-ниските слоеве на атмосферата, да могат да стигнат до размери, които са достатъчно малки, не така плътни, т.е. по-рехави, с което се намалява и импулса при падане, т.е. силата, с която удара нанася щети върху земята, което смятам, че е постигнато. Защото ако ние не бяхме се намесили в този мощен облак, щетите щяха да са до степен картината отдолу да изглежда есенна.
Докато сега щетите, които аз веднага след въздействието обходих районите, в които имахме най-висока отражаемост, т.е. най-голяма вероятност от едър с размери и интензивен град. Обходих ги, трябва да ви кажа, че въпреки перфорациите по листата, въпреки че царевицата се виждаше, че очевидно е нацепена, нали, има очевидни белези от градушката, паднали листа от дърветата, района около Нова Загора е точно такъв район, няма щупени изцяло растения. Тоест, при възстановителните способности на растенията в този етап от тяхното развитие, те напълно ще преодолеят тези последици от тази градушка. И това го твърдя със сигурност, защото работя там от доста години. С какъв размер е била градушката? Ами това, което при нас се докладва по време на въздействието, ние, понеже ракетните ни площадки са разположени в цялата тази област, те са на разстояние около 10 км една от друга, размерите, за които те съобщаваха, е от... Започва от леща в по-периферните зони на тази полоса до лешник, но размера не е чак толкова определящ е и интензивността, и дори и това какво има отдолу като повърхност, защото ако говорим за житни култури, при тях самата структура на културата е такава, че щетите, които се нанасят при градушка, са по-малки, отколкото да кажем при широколисните, каквито са слънчогледа, царевицата, нали, тези култури, да не говорим за овощните. Там дори да няма съборени на земята плодове, има значително влошаване на качество. Това, което се очертава евентуално с някакви щети от град, възлиза на около 15 000 декара, а вчера цялата ни защита беше покрита с градоопасни зони. Ние сме стреляли от всички ракетни площадки навсякъде в тази защита. Представители на общинските земеделски служби описват щетите на земеделските стопани, така че в най-кратки срокове да им бъдат изплатени обезщетенията. Най-засегнати района около град Нова Загора. Засегнати са около 15 000 декара площи и около 10 000 декара в община Сливен. Основно са засегнати култури. Засегнати култури са овощни, зеленчуци, оранжери и полски култури. Говориме и за 100% унищожени площи. Те първа, както казах, установяваме процента на пропадане на площите.